Здравейте, мили мои харибота, и добре дошли във втория епизод на Songs of the Forest, където днес ще допродължим тази уникална нова игричка на този нов остров с толкова много дървета, сарънички, нашия нов приятел Келвин. Така че ако това видео ви хареса, искате още подобни видеа и следващото видео да бъде качено още по-скоро, ударете бутона за харесване, а бъде станете харибо. И също така искам още сега ви благодаря за коментарите на миналото видео, за целите съвети, които написахте. Днес бяха много и днес много ми помогнахте да разбера някои неща, които са пред очите ми, но просто аз съм малко сляп. Някак си това мога да го взема. Аха, чакай как. А добре, взе го. Искам проверя нещо, защото играта имаш някакви апдейти. Аха, я чакай, те работи ли? О, мага, да. Най-накрая добавяха от 1 до 9 да може цъкаме някакви предмети и как да ги таковаме. Така че, това за съжаление не мога обаче. Така че това гайдбук не мога да си го слагам където искам. Нещо друго, което ми написахте в коментарите, както ви казах, аз съм малко слепичък. Ето тук, има като цъкнем тая книга. Switch mode. Изваждаме изцяло друга книга. И тук са готовите постройки. Така че може да си направим къщичка. Също така искам да кажа, че този епизод го снимам за втори път, така че някакво да, нали, да се правя тук, вау, тези неща не съм виждал всяки такива други. Просто защото като го бях записал миналия път, по някакъв начин играта беше бъгнала и нямаше никаква картина. Така че в момента го записвам по друг начин. И просто къде да ви го кажа това, мале, тези ги събрах преди няма и минута и сега пак са пораснали. Къде забава от тях? Келвин, какво прави? Туалет, нали? Келвин. Ела сега, ще отиваме доста интересна задачка, която ще правим. Follow me, хайде, следвай ме. Значи сега ще отидем... А не, чакай, първо трябва да пия вода. Защото ми написахте как се прави и би трябвало... Ето, да, ето тук мога да пия. Мисля, че два пъти трябва да пия, защото половината ми да... Да, и сега още. И ми пълни цялата вода и ми дава енергия. Искам ето тук да влезем. Да ви покажа какво има. То скъри ще стои между другото. Добре, стои си там. Той мисля, че не може да влиза в пещерите, той по някакъв начин го е страх, защото нали се пак нищо му е станало на ушите и не иска да го изядат канибалите. Просто погледнете сега и запалката, мале, запалчетата много добре тук в пещерите работи. Canned food, месо. Месо, добре, много интересно. Какво е това? Quot, ай май quot. Това няма го изключвам. Raw meat, сурово месо. Това тяхното месо ли е между другото, защото са някакви кокали тук. Тук напред бях отишъл и видях, че е някаква голяма... Че тук имаше доста черепи. Някаква голяма пещера, обаче има канибали и там някакви неща светят. И аз нямам никаква броня, човек, аз нямам нищо. А, важи, тук няма се вземе за сега. Ще влезем в една друга пещера, която вие ми написахте къде. Тя е много интересна, защото в нея... Абе, няма ви спойлвам какво има, ще разберете и сега. О, боже мой, Келвин, ела тук. Чай, ти имаш ли си още... Чай, какво? Нещо сочи. Нещо сочи там, какво има там? Секунда, не мога погледна, че тук е някаква анимация. А, канибал ли е това, бе? Омага, бе. Мислих си, че някаква маймуна просто. А, омага, здравей. Човек, то всичко се случва в тая игра наведнъж. Значи той сочи къде има канибали. И те, за съжаление, я стреснах. Ами какво направя, човек? Аз към нея не трябва да с брадвата или какво да е оръжие. Оп, здравейте. Тя трябва да стане наша приятелка и някакви такива неща. Може ли да има бейш? А, здраве, кой е това? Devil's Club. Еми, какво е да си ще взема, човек? Всичко ми трябва за сега. Се запътваме към тази зелена точка, която в миналия епизод ходихме. Добре, но имаме още един приятел в този епизод, освен Келвин. Защото при нея има една пещеричка, която аз не успях да я видя в миналия епизод. И сега ще ви я покажа отново, защото има много хубави неща в нея. А, кое има тук? Че, това не съм го ждал. Някакви палатки. Оп, кое е това? Salmon berries. Бе, мисля, че взехме и семената на това. Какво за бога е това? Някакви други хора има от тук. Е, да, те нали правят там голф игрище или какво е? Флеърс. Е, дайте ми нещо друго, освен флеърс, защото флеровете не ми трябва толкова много. А, кой ти е? Има някаква камера. Какво са снимали? Не знам, много странно. Еми, добре, как да е? Сол, пещерата е някъде тук долу, тъй че нека движим. О, чух канибал. Къде е човек? Спрети са.
Защо толкова рано? Аз съм... А! Куличката е тук. Аз дойдох тук в миналия епизод, ама нищо не видях, защото снимам никаква идея какво търся. А пещерата е била... Ето тук. Multiple crafting items. Какво мога крафтвам? 9000 неща. Добре, ще ги крафтна спокойно. То си идва ли? Келвин? Изяваха ли това? А, добре, ето го, стои си. Почини си. Но ето, оп, тая катеричка малко летеше. Нека се в тази пещера да ви покажа какво има, защото е много хубавечко, много приятно, човек. И сега гледай, тук е някаква извънща цивилизация, някакви кабели, какво става, човек? Ало, къде се намирам? Там някаква светлина има, ще видите след малко. И това тук е 3D принтер. Дами и господа, може да справя някакви неща, може да справя стрели, бутилка за вода, една маска, която ще се направим. Нека да я пусна всъщност маската да заправи. И иска някакви неща. Parallel Universes Bulk Collected. Това не знам какво е. Тук му изпима стрели, карбон, файбър, стрели. Майко, мила, направо кръстичка. Какво му изяме? Wire. Tape. Тук е нещо моля, чепя. Батерии. Тези неща не трябва. Те са доста... Рядко срещате, мисля, че... Да, чакай, също го взема и това. Energy bar. Принтер нещо си. Айде да вземем това, взеха маската, сложим тук принтер ойл. Искам също да си направим фласк, защото това е за водата и ще ми трябва доста. Ето тук е показано, че може да си направим цяла броня от това. Чай се, това го вземем, мисля, че от тек меш, но иска 250. Тук също има и шейна, която струва 1000, ама ние за съжаление имаме 899, но странно, що е взел толкова. Нека си направим, искам да си направим стрели, защото мисля, че те ще са ми доста полезни, нали, като си направим някой път лък, да имаме с какво стреляме. И колко стреляме да... 5 стрели. 5 3D принтирани стрели. И защото има сам, който изглежда като някаква светлина. А, къде отивам, чакай това? Нещо светеше. А, тук имаш някакъв робот, ама не знам къде е такъв, дето чисти, нали, румба. И това тук е просто някаква лампа, те казвам. Нещо се чува тук. А, мисля, че Келвин чуваме отгоре да бяга, защото нали му давах да ме следва. What? Какво стана, че? Нали, какво е това? Часовник. Date. Това трябва да е като... Time списанието. Някакви пари часовници. И тук иска една карта, ама не, за съжаление, нямаме такова нещо. Някакво правим тук, тъй, че трябва да се махаме и да отиваме към брега. Келвин, хайде, ела, ти би трябвало да ме следваш, нали? И тук напред има един много хубав бряг. Ще отидем там, ще има доста хубави неща. Направо човек, аз се шокирах. Много ми харесва, че има минимап на играта. Нали, тая малка карачка, която е там долу въгъла. Защото мога гледам къде по всяко едно време е Келвин. Къде тя ще водя? Чакай ме. Ехе. Добре, кафето срам. Рибите скачат. Искам малко да тестваме с дървета, нали, как се строи в играта, да ви покажа някои интересни неща, които разучих. И също да отим на някои места, които вие ми казахте, които отново ви благодаря супер много за всякакви съвети, напътствания и всякакви такива неща, които ми оставяхте в коментарите, защото аз малко бях объркан в първи епизод, какво да правим, къде да отим, как да ги направим тези неща. Хайде, Келвин, идвай насам. Ох, миличка, как се мъча. Значи, гладни сме и сами само дам задачата да направи огън. Искам го видя как ще го направи, нали, колко време ще му отнеме, така че миличък, ела ето тук на малко по-отвореното и тук го направи. Гледай, той има пръчки, има камъни, има всякакви други неща, които му използва, защото даже ето това има някакви други огнове, които са правили някакви други хора, да я знам какво са. Тей сега, цъкам на тебе. Build Fire. Да, Build Fire. Нека имам как ще го направи. Най-вероятно ще направи най-простия огън, според мен. Как някакъв заминава, миличите. Айде, взимам пръчката. Докато той го прави това, аз ще отида към... Ето там в далечината, което вие ми написахте. Някакво в морето имало. Това е, би трябвало нещо като спасителна лодка. И на нея има нещо много приятно, човек. И сега ще видите. А нещо друго, което и сега ще почвате да чувате. Да. Но някаква музика. Първ път, като го чух това, малко се стреснах, но вижте какво има тук. Има касетофон. Не, не, спри го. Има някакъв човек, който си е загинал тук, съжаление. Пистол рейл, патрони. А между това мога го щупя.
ако ти даде. А тъй, да ми даде плапка или там, каквото е. Аз това мога чупя, просто даже не трябва да цъкам. Интересно. И това MRE, между другото, е много хво. Мисля, че военните го използват за такава храна, нали, дето може доста време да издържи. Часовник, ми добре, тоз моли го оцеля. Извинявай, приятел, с какво направим? Тебе сме те изгубили. Виждам огъня. Помага, той направи огън. Добре, значи след малко ще отидем при него. Но сега искам да отива към това и да видите какво е хубаво, защото в играта има толкова някакви малки детайли добавени, които са просто уникални. И това, което написахте е, че да внимавам тук, защото има кули, което наистина е така. Има една доста големичка кула. Би трябвало, майко. Не, това е някакво растение. Че ще се стресна. Не, това е малко страната. Как ще ме атакуваш, човек? Как ти не си сериозен? Ай, кача, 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 бе. Бре, миналия път не ме атакува, но явно този път не хрусна. И сега гледай тук какво. А, майко, ще една, бре, спокойно. Значи имам пистолет, че... Добре, спред, разбирам, много сте. А, ох, майко, тук имам мама акула. Виждаш какво имам, а? Виждаш какво имам? Пистолет. То нищо няма да направя с този пистолет, човек. А, о, добре, че я видя. Хо-хо! За малко ще я да се метна в устата и... Айде, обиколи малко и там отиди. За да не може да ме схруска. Така че трябва да съм много бързи. Ай, скачай! Бре, това беше много... много глупаво скачане. И само погледнете... каква гледка, човек. Не знам, играта е толкова красива, има толкова много дървета в, само в този кадър. И тая по една би трябва да може да я катери, мисля, че цялата е чилен, човек. Не знам, има много неща в играта, които те първа ще разгледам. Аз буквално съм видял нещо като 2% от цялата карта. А, има и костенурки, да е добре, че тук е. Чай се. За съжаление, няма тая атака, която беше в миналата игра, където буквално... отгоре от главата ми, нали, се засилвам да я пръсна костенурката с един удар, тук трябва да ги бия, съжаление. Така че на брега мисля, че едно от най-приятните места, където може да оцелявате поне за началото на играта. Защото гледайте, има костенурки, има камъни, има пръчки, има вода, нали, ако сте близо до река, по-точно де. И, о, не мога да относя повече. Добре, чай да и често ще да ги изям. Защото за сега не сме видяли някакви минусови неща, които ни дават тези неща, като ги ядем сурови или някакви такива. Така че се възползваме, защото все пак играта е в Early Access и те първо ще добавят много неща. Ето Келвин. Той сигурно чака мен да ми каже, хей, направил съм огън, защо идваш, човек? Стой до огъня, пази го, кажи. А, готов. Много ме радва, човек. Сега ще дойдеш ли? И също така тая... всъщност тя е трикрака мадама, която идва от време на време, може да я сприятелим по някакъв начин да станем дружки. И тя да й дадем, на нея по-точно да й дадем пистолет и помпа и да може да стреля канибалите и всяки други неща. Така че ми казахте, че е много важна, защото тя е нещо като нашия пазач. Еми, добре, направо си огън, не е най-хубавия, но пак е нещо. Тая ще стоим камъния, тук да има. Браво, не влизай в него. Не влизай в него, защото той малко обича да е по-екстремното да прави. Сега ще дам една задачка. Take a break или stay hidden. О, има да стои тук или да стои да се скри някъде. Take a break, де аз знам, човек. Също трябва да цъкна stay here, take a break означава той се почине там за 1-2 минути. Защото ако му дам да цепи дървета, той няма да отиде никъде, защото трябва да заобикаля, направо, човек, трябва да направим първо ние стълби, ето тук да може се качва, ако ги използва, разбира се. И след това вече да му цъкам да взема дървета. Да сложим това месо. Може го сложа цялото? А, не мога, значи мисля, че 6 само мога слагам. Добре, докато то се прави, ще отидем в тая книжка и ще направим storage. Drying как. И това е за храната да си стои. Тъй, имам тея. И сега чакаме, просто трябва да се сготви. Добре, махни, брат. Гледайте го. Ей, сега ще се запали. Гледайте, защо? Какъв ти е проблема? Ела тука. Моля се, човек, маля. Тус разбрах, че може да
загине. Ето сготвено месо, слайса там. Да се стои. Добре, значи 6 му атакувам и тук ще сложа последното да се сготви да го изям. Я да пробваме сега какво ще направя като билд шелтер. Искаме да е каква, нали те казвам, къщичка. То няма да е къщичка, да е какво ще направи. Дали ще е с тарп. Омага наистина. What? Е, какво направя? Какъв е този скок? Много странно. Добре, да ти да взема две пръчки. Значи ако... Чай, аз мога ли го взема това? Или той моето ли използва? Не, аз имам три тарп. Мисля, че се използва неговото. Което е малко странно. Хм, интересно. Нека хапнем малко. А, тъй, една пръчка. Какво правиш, за бога? Как това е готово? Не е готово. Къде си? Викаме. Готово. Не е готово. Как това е... А, чай. А, наистина е готово. Как? Тая пръчка е просто забита. Това тук стои. А, ето ли какво? Доволен съм. Ще сейфаме. И мога ли? Да. О, мога, мога. Yes. Аз съм покрит в кръв ли? А, добре, то се маха. Интересно. Сега искам да пия също, да ми даде малко енергия. А, така, супер. Келвин, моля да, човек. Спри са. Защо ме следва на всяка? Знаеш, човек? Ева, ева. Не, също знаеш какво? Ще цъкна... Stay here. Да, stay... А, не, чай. Не, стой. Имаше stay at shelter, мисля, че. Да стои където е къщата. То пак, че една къща... At shelter, да, ето го. Стой където е къщата. Айде. Отвей, там и се почвей. Не искам по някакъв начин да обикаля. Сега тук ще се качим, защото той това не може да го прави, съжаление. И тия дървета ще трябва да ги сцепим малко. И да ви покажа някои много интересни неща, които може да се правят в играта, защото играта е много шантала. И мисля, че трябва да намерим модерната брада, защото с нея ще може да сцепим дърветата много по-бързо. Ай, това е готово. А ще ни трябва доста дървета, между другото, защото строението в играта не е доста ефтино. И най-вероятно с това цепене вече извикаме канибали, макар че ние вече видяхме един канибал, но те за сега са доста спокойни. Може би после ще станат по-агресивни. Мисля, че това е достатъчно дърво, само гледайте колко е много, човек. Това са 4 дървета. В миналата игра едно дърво даваше по 4-5, и тук дават по 8-20-50. Добре, сега гледайте само, че как се стори, защото е много интересно, човек. Аз първоначално като гледах се чудих как ще го науча това. Мислех, че е много странно. Сега, мога погледна тук и това мога го сложа на земята. И това дърво се стои тук, не мога го бутам някакви неща. Мога да слагам върху него още и нали те казвам да направя някаква стеничка. Обаче има и друг начин, по който мога да направим това. Сега искам всичките да си ги взема, защото ако ги оставя да дете да се въргалят и изляза от играта и с това пак казват, тях няма да ги има. Но ако ги сложа по такъв начин, сигурно ще ги сейвам. Предполагам. Сега искам да цъкна и така. Това мога го забия. Не да го забия, да го сложа право. Сега, и тук мога да сложа на къща ни къщата, те я знам. Човек, аз тук да сега ще сутря някакви глупости, само ще тествам. Това мога да го подпрем. Значи ако задържа C на някои от тези неща, тях ще ги взема обратно. Тъй, че като го сложа по такъв начин, нали не се налага да го чупя някакви неща. И сега това го вдигаме. И тъй казвам, си имаме вход. Сега, обаче, и тук мога да сложа още. Паля много дър, да човек много се радва, наистина сътрудението в играта е уникално. И сега това мога го вдигна и него. Чай ще забравя, че е с мишката, но ако е странно. Сега тук мога да сложа също. И мога да си направя едно малко купченце. И понеже в играта отнема толкова много време да се сътрудят тези неща, най-вероятно в тази събота и неделя ще направя някакъв стрим, в който ще се строим. Сега гледайте, и това е много хубаво, защото това е като, тъй казвам, нали, някаква основа на къща. Тук може си влизаш, си правиш някакви неща, нали, разбира се, трябва да сложим под де. И доколкото гледам, тук може се цепи това дърво. Сега друго, което искам пром, е това го сложа. И... Ай, тук те мога го сложа. Добре, и гледах, че някак си е тук отгоре, мога нещо да направя. С брадвата, ама не знам как се прави. Ама също са добавили и това, че му мятаме дърветата. Тъй, че тя тук ще си ги взема до някъде. И просто си ги метна по-бързо. За какво да стоят тук надалече от мене? О, чакай! Тази идва. Добре,
Мадам, моля спускам. Не, аз спускам за палката. Еми, какво направя? Човек, просто ще стоим и ще чакаме. Здравейте, приятно ми е. Тема три крака и три ръце, човек. Перфектно. Това, което бяхте написали в коментарите е, че с времето тя ще става доста по, нали, ще става като приятел. И ще почне да ни носи някакви неща. Защо прави някакво? Не, дей, брат, нямам нищо. Аз буквално стоя на място. Това ми казахте, това правя. Нали, канибали няма, еми, за съжаление, обаче вече става тъмно. И мисля, че скоро няма да те виждам, така че моля те, ела към мен. Ела към мен, ела да ела. Какво прави в момента? Едва те виждам. Губиш се в тъмнината. Да, пак е стресната. Има ли някой тук? Има огън. Еми, избяга. Еми, добре, човек, бягай. Както скаш. Само погледнете колко е красив човек. Да, тя тая си бяга там, продължава. Не знам, не е такъв грамаден плаш. Добре, печага, айде да лягаме. Значи да спим. На това нещо, добре, щом работи, радвам се. Колко ми дава едно от бутчета, да видя като е сготвено. Половинта. Добре, това мисля, че е първият път, в който ще имаме пълна стамина. Да. И също е това, което е мускула, което е червеното долу до картата, не разбирам какво трябва да е. Колко висока му е да е тая стена? Нека разберем сега. Ми е много, много интересно. Още мое слагане. Бе, това би трябвало да е максималната височина. Мисля, че са 6 дървета. 2, 4, 6, да. Тук е... А не, още мога да слагам. Може би със времето ще го разбера малко по-добре, но сега искам разгледам тук тези готови къщи. Интересно, значи лок кабин на мен не ми допада. Ей, това е нещо ново. Lean to 3 shield. А това тук е за дърветата, но това не ми трябва. Lean to, какво е това? Това е интересно. Това е някакво отворено, а също време е много приятничко. Добре, как го направим... Лядам, чакай, го направим. И тук. Да, мисля, че и тук ще е добре. Защото това ще е някакво малко местенце, където просто тестваме. Защото... Не, чай, всъщност аз искам да направя стълби. Не, аз няма правя това в момента. Тая книга показва, мисля, че всички неща, които му направим, сега. А това е... стъпало. И това изглежда малко интересно. Чай, стълби. Как се правят стълби? Значи, дайте. Значи цяло дърво и с това да го цепя. Ма как правя половинка и това ми е много интересно. Как мога го сцепя това? А, чай, тук има нещо. Ма не трябва да е това. Аха, разбрал го. А, добре, цъкам с бутона. Окей, окей, схвана го. Ай, той може да ги правя. Вау, слага по две. Окей, това е много яко, човек. Добре, строението в играта сега е мега добре направено. Разликите между първата и втората игра са доста големи за сега. Не, не, той чакай. Е да, по този начин. Точно. Аз никога не съм очаквал по такъв начин да видя, че The Forest ще прогресира с времето. Нали, съм съл The Forest, не The Forest. Обаче нещо, което искам проверя в момента, понеже ми е интересно. Structure damage. Да, това ще го махнем, защото мисля, че ако падне дърво върху стройките ще ги щупи. За сега няма да го имам това нещо. Не ми трябва. То продължава да разбира, че е стълби. Добре. Впечатлявате ме все повече с всяка изминала минута в тази игра. Интересно, в момента се получава на... доста различна височина. Я да я моля го сложа това. Добре, мога. Това моля го сложа. Мога. Добре, сега това го махаме. Как мога да сцепя тук? Къде им брадата? Добре. Вау, чай, това остава, това мога да се го взема. Това мъничкото. И сега се получава дълбочина, сега едно... тя, които са малките, са забити в пясъка на дълбока. Всъщност не, тя, аз просто съм го сцепил. Добре, това ми е... аз съм... не знам. Нямам думи. Те с малките... те пак са твърде малки. Добре. А чай, моля да ги сложа едно върху друго. Може. Значи и тук... О, боже мой, мога. И сега, понеже сме стигнали тук, вече нямаме колко повече да цепим. Това моля го сложа тук. О, боже мой, мога. О, не мога. А, контрактор, ама това не мога да сложа тук, не. Може би трябва да е по-малко. Я да видим сега. Да забия и тук. Ако ти сцепя и това. И сега, не, не това.
взема и това. Само мога да го сложа по този начин, но не ми трябва. Защото исках и тук е това да го свържа, ама явно не може. Няма, просто няма как. Еми, какво направя човек? Само това ще се остане там някакво резервно. Мили мои Харибота, отне малко време да разбера нещо, но мисля, че тези стълби не може да се направят. За съжаление. Само мога до някъде да ги довърша, мога аз да го минавам, обаче Келвин мисля, че няма може да прескача. Защото все пак е, нали, тъй казвам, робот. Защото като се стигне до тук и вече това не може да се слага. Няма такова където да го залепи като на другите. Защото тук има места, на които може се строи, има места, на които не може се строи. На камъка не може се строи или може обаче на някакви много странни места. Примерно тук може, ама на други места не може. Тя го знам, брат, много е странно. Така че явно тези стълби тук не може да се направят. И мисля, че в следващия епизод ще трябва да се преместим. Може би, тъй като гледам, буквално ми трябваше една секунда да погледна, че на плажа до нас има, тъй казано, гладко качване. Където той може да цепи дървета и да ми ги дава. Но това беше като един доста добър епизод, в който се научихме какво може да се прави. Съустроението в играта е наистина прекрасно. Не знам какво кажа. Обча и тая мадама идва. Тя в момента тук се чуи, тост пак ако прекаки са тези стълби, човек. Майко мила, тост тук вече за няма и един ден на острова, вече всичко ще чупи. Малко се приближих към нея, защото не мога да я чакам цял ден, човек. Искам да дойде просто да я дали. Пак е оплашена. От кое бе, брат? От какво си оплашена? Няма. А! О, не! Добре, оп, чак, и канибали има. Те са накрая се решиха да дойдат по някакъв начин. Тя в момента се чуди на къде ходи, напред ли, назад ли, защото пред нея са канибалите, зад нея съм аз, макар че аз съм добричък и бих я приютил в моята палатка, която има само една пръчка. Тя ако ще ги били, бе? Уникален дуел или ще им каже, ха, не дейте да се закачате с моя нов приятел. И тя пак бяга някъде. С тия три крака не трябва ли е малко по-бързо? Бери печай, какво правим? Като за края на епизода искате ли да размим няколко удара? Или, оп, държи си кокала, ама внимай. Защото аз имам брадва, макар че не съм я скарал в момента, но просто да... А сега все още се чуят какви сме ние и не са толкова агресивни. Така че Келвин, той си почива цял епизод, милички, аз няма какво го накарам да направи. Аре, махни са, човек, спри да ходиш насам, какво ма гледаш? Нещо се агресира тук, аре. А, не е приятно като някой е в лицето, нали? Айде, махни са, че направи са, ще звая брадата. Не искам да ги агресирам все още. Той Келвин, там си гледа звездите. Пиши се с приятелката. Аре, ах ти... Като сме такива. Айде малко дърпай. Амаха. Яга, работи ли си още това? Да го сложа на огъня да се запали. А, работи. Къде е приятеля му? Омага, има анимация даже. Су, наистина става като скелет. What? Окей, нека не си. А, и този дойде. Чай, че му стресна. 10 кокала ли бе? Будя. Ще пусна запалката. Правя на нищо. О, боже мой, аз му откъсна главата. Кой това е? Skin pouch. Каквото и skin pouch. Айде бе тука. Open. Бе, какво има в него? А, някакви такива нещица. Е, че много приятно е. Значи тези тук не мога да взема съжаление. Те, че да, мисля, че от още е този епизод, мили моя Харибота. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал, искате още епизоди на тази игричка, какво за бога правиш ти, човек? Никой да ясна. Гледай, като сяда във въздуха. То си някакъв шантав. Ако искате още епизоди, ударете бутона за харесване. Абонирайте се на Харибо. В SundayHeavy има Харибо мърч. А в JupyterBG може да вземете компютърна периферия или цели компютри и всякакви други неща. С кой код не знам, защото в момента ги сменяме, или е Haribo, или е Harry 5. Някой от двата кода би трябвало да работи скоро време. Така че всякакви линкове долу в описанието в коментарите. А сега идва време за златните Haribo-та. Членът на този профил, които ще бъде списани тук до мен. Така че абонирайте се, който е член, който подкрепя профил, да скажете още повече видеа. Еми да, гледайте го това. Какво да кажа, човек? Просто без думи, не знам. Аз даже, е тук докато се въртят златните Харибота, Bone Storage, и това искам го направя. И тук го слагам, аз имам пръчки. Защото искам да сложа всичките пръчки.
А в пръчки пък аз, кокали. Защото тя кокали ще са ми доста важни според мен. Значи имаме 30 кокала само от тя. Какво ми даде? А някакъв малък камък. Ми добре, значи той с един удар му махна главата. Което беше много интересно. Ма те за сега са най-слабите, тъй че тях не ги броим. После ще има някакви по-здрави канибали и всяки други дещи. Боря, че лехте, до следващото видео и до виждане.